На Народното събрание от 12 януари 2012 година се прие една декларация, предложена от Синята коалиция, с която се осъжда възродителния процес срещу българските мюсюлмани. Декларацията се посочи, че прогонването на над 360 000 български граждани от турски произход през 1989 година е форма на етническо прочистване, извършено от тоталитарния режим на Тодор Живков. Лидерът на ДСБ Иван Костов каза, че на практика това било опит за асимилация, съпроводен с депортиране на несъгласните и принуждаване да бъдат изселени хора от български произход от България. С декларация бе призовано българското правосъдие и главния прокурор да приключат делото срещу виновниците за възродителния процес. Независимо от всички противоречиви мнения, които и днес витаят публичното пространство за възродителния процес, ведно сме съгласни, че тази декларация дава едно морално основание на България да поиска от съседите си, Гърция, Македония и Сърбия, осъждането на един подобен, но много по-страшен възродителен процес, който продължава и днес срещу българския народ. И ако искаме да сме честни и откровени до край, българския парламент ни е длъжен още една декларация, с която да осъди българските правителства за бездействието или съучастието, с което те десетилетия наред наблюдаваха, как милиони българи в съседните на България страни бяхме подложени на един вид етническо прочистване и насилствена асимилация. Изхождайки от моралния принцип, че не можеш да искаш от другите това, което не си готов да им дадеш от себе си, аз мисля, че днешна България вече има достатъчно морално основание да поиска за българите в чужбина ония права, които самата тя дава на чужденците в България, и със същата основателност, която осъжда виновниците на възродителния процес в България, да поиска и от другите признаване и осъждане на етническото прочистване и насилствената асимилация, на която са подложени милиони българи в чужбина. Вчера бе подписано споразумение, с което дава на Сърбия статут на кандидат-член за Европейския съюз. За разлика от Румъния, която услови съгласието си за сръбското еврочленство с признаването на правата на влашкото малцинство от Тимошко, България безусловно подкрепи Сърбия за членство в Европейския съюз, без да постави никакви насрещни искания за опазване на правата на българите. От тук нататък предстои определяне на датата за започване на преговорния процес, в рамките на който Сърбия трябва да се реформира съгласно европейските изисквания и да приеме европейските принципи за правата на човека. Сръбският възродителен процес срещу нас, българите от западните покрайнини, беше много по-жесток от този срещу мюсюлманите в България 1989. Най-малкото за това, че продължава вече 9 десетилетия, който загубихме 4/5 от населението си. Нито Европа, която в края на миналия век ни предаде на кралството на сърби, хървати и словенци, нито България, която междувременно стана членка на Европейския съюз, нито Сърбия, която вчера се кандидатира за членството в Европейския съюз, не се погрижи за нашите права. Великите принципи за правата на човека и особено за правата на малцинствата днес се превръщат в демагогия. Забравени сме не само от всички правителства на Република България, но и от Българската православна църква. Не стига, че ни беше отнето с закон българското подданство, не стига, че Българската православна църква се отказа да обслужва собствените си епархии в западните покрайнини Македония и Тракия, без никой да ги отнел с договор, но и вече 140 години никой, абсолютно никой не е снел шизмата от 1972 година срещу българския народ, живеещ в западните покрайнини Македония и Тракия. А на основание окръжно номер 3811 от 11 октомври 1918 година на Министерството на финансите, което съобщило, че уволнява от 1 ноември същата година всички свещеници в западните покрайнини Македония и Тракия, ако греша, историците ще ме поправят. После отнето подданството на българите с Нойския договор. После отново им е върнато 1942 година и отново отнето на 13 февруари 1945 година с наредба закон на Отечествено фронтовското комунистическо правителство, публикувано в Държавен вестник брой 35 от същата година. А в допълнение на всичко това започват и масови убийства. Само на най-светлия религиозен празник 7 януари 1945 година, Коледа, или както е по-популярно да се нарича Кървавия Божич, маршал Тито избива 1300 българи само в Македония. А по време на репресиите през 1945 година в Охридско и Преспанско са убити 23 000 българи,
а други 130 000 българи са изселени, изгонени и преследвани, изпратени в концлагерите на Титова Югославия. Да не говорим, че в Сърбия никога не е преставал възродителния процес срещу нас. Хиляди българи и в момента се именуват според сръбската именна система, а не според българската. Женските фамилни имена и днес се пишат с мъжко окончание на В, а не на А. Какво да кажем за възродителния процес, който днешното правителство води към македонските българи? Да, добре ме чухте, възродителен процес в Република България продължава и се провежда от нашите български правителства спрямо македонските българи, включително и към нас, получили обратно българското си подданство, защото те получават паспортите не с 3 имена, както е по българската именна система, а с 2. Кому са нужни такива белязани хора? Нима забравихме за ръките на апостола Левски. И ние сме хора и искаме да живеем човешки, да бъдем свободни, с пълна свобода в земята ни, там, дето живее българин. България, Тракия и Македония. Как да си обясним, през 19 век и в Османската империя са написани 2 закона, прокламиращи свободата на вероизповеданията, на езика на народностите. Хати Шерифа от 1836 и Хати Хумаюна от 1856 година, а в демократична Сърбия, това, която вчера се кандидатира за членство в Европейския съюз, 2 века по-късно, ни е забранено все още богослужението да се провежда на български език. Вследствие на всичките тия бездействия виждаме навсякъде развалини от български училища, черкви, бездействие от страна на българската държава, бездействие от страна на сръбската държава. Смята ли Българската православна църква да премахне тази шизма над българите в Западните покрайнини, защото според Томоса от 22 февруари 1945 година шизмата е свалена само в границите на богохранимата българска държава. Но това през 1945 година свика диоцеза на Българската православна църква е грях, от който трябва да се понесат всички последствия и не трябва да се мълчи. Това исках да бъде моето послание към днешния ден, точно на 3 март. Защото когато ставим българското освобождение, все пак трябва да сме наясно докъде сме стигнали с процеса на освобождението, не само от физическия смисъл, но и духовния смисъл. И тази вечер пристигнаха 2 поздравителни адреса, единият от посолството на Република България и другият от нашите стари познати приятели, това са Черногорското сдружение в Сърбия, Кръстъж, което отново ни изпрати един поздравителен на днес и така съвсем накратко искам да ви спомена едно изречение, че за черногорците свободата е най-високата ценност и въпреки заради това, че знаем колко е скъпа свободата, ние я честитим на всички отново. Благодаря ви. Аз на своя ред искам